някакви. Пациент 203, как се чувстваш спрямо миналия път? Гледа ми, че умората е изчезнала, което е супер. Идеално, щом имаш подобрение с съня, ще продължиме терапията със светлината. Понеже виждам, че с нея сме започнали. Виждам, че не ти е останало време да спазваш тук за ходенето. Ако искаш, остави го, кара едно по едно. Тук е дадена препоръка за храненето, но ние оставяме и продължаваме с съня. Да, по-добре така, само със светлина. Идеята е, че ето тази тук стрелка, всъщност това е удивително, не е стрелка. Аз още не съм снимал и обяснително видео, заради новото изменение, които постоянно се случват. Ето това тук по принцип означава спазвай. Ето то даже е написано спазвай. Удивителна с зелено тикче. Къде бяло тикче на зелен фон. И аз сега го махнах тук. Нека да погледна отсам. Ето тук също удивителна с зелено тикче. Спазвай до 7 от 7 дена. Но в случая си карай само с светлината. Да, карай си смело само с светлината. Добре е направено. Аз го добавих тук. Отбелязвам да спазваш сега отново за светлината.